Добър вечер на всички, които имат привилегията да бъдат в свободна зона. С мен Георги Коритаров. Мързеливо време, колкото и странно да звучи това определение. Мързеливо, защото може би по традиция в навечерието на официална предизборна кампания, па било това и кампания за европейски избори, като че ли и политическите партии, както и независимите кандидати, а и общественото мнение са притихнали в очакване на официалния старт на надпреварата. Поради това, ако трябва да потърсим някакви по-сериозни знаци на днешния политически ден, точно на днешния политически ден, сигурно няма да бъде толкова лесно. И все пак, една новина, която е свързана с предстоящата кампания, може да бъде изведена не само като събитие с определена стойност, но и като повод за дискусии. Централната избирателна комисия отхвърли кандидатурата на Алекс Алексиев като независим кандидат за европейски депутат. Причината е в изискването за 6 месеца уседналост. Нещо, което Алекс Алексиев обяви, че ще оспорва пред съда, дори с цената да се стигне до Европейския съд, като каза и още нещо, че според него това не е толкова заради формално законово изискване, колкото заради политическите позиции, които изразява. А това са позиции срещу колебливата и в скрита форма пропутинска позиция на българското правителство, което особено през последните дни не само, че не се държи на нивото на решението на Европейския парламент, което на практика предлага суспендиране на проекта Южен поток, не само, че не говори и не действа в унисон с Съединените щати като основен атлантически съюзник на България, където пък се обсъжда идеята за нови разширени санкции с Русия, а напротив, министъра на икономиката говори за това, че Южен поток предстои да се изгражда. Изпълнителният директор на Южен поток, който не е българин, но независимо от това, в българска медийна среда съобщава, че в края на май ще започне строителството на Южен поток. В същото време премиера и президента се срещат с Вагита Лекперов, който пък е най-голямата шапка на една руска компания, известна като Лукойл, за да говорят, да благословят, така да се каже, милиардна инвестиция. Няма нищо лошо в милиардните инвестиции, но това пък поставя въпроса в моралната разцветка на везната. От едната страна икономически интерес, от другата страна политически и морални принципи. Може ли страна, която е влязла в ролята на агресор, да бъде оставена просто да прави каквото си пожелае, само защото е голяма? И може би, колкото и да е тъжно, това напомня онзи период от преди 70 години, когато светът по същия начин, американски и какви ли не западни инвестиции в онази Германия и съответно до 1939 година, до нахлуването в Полша, мълчание и скрита подкрепа само и само да не се нарушат икономически интереси. Така се позволява аншлуса на Австрия, така се позволява присъединяването на Судетската област от Чехословакия. Това нямаше да бъде изненадващо, може би чак толкова, защото традиционно сме свикнали да работим с такива особени стандарти в България. Ако не беше още нещо, което също е новина, тя идва от Русия, но е с български автор. Бившия финансов министър в правителството на ГЕРБ, или ако кажа така, финансовия премиер на правителството на ГЕРБ Симеон Дянков, който сега е
ректор на Руската икономическа школа, е дал интервю за телевизионния канал Русия 24. В него казва: мащабни икономически санкции по отношение на Русия просто са невъзможни, и казва следното: откъде западните държави ще купуват руските стоки? При това става въпрос не само за нефт и газ, а и за други суровини и ресурси на важни отрасли в авиопромишлеността, например. Откъде ще ги купуват? Цената да се покаже на една страна, че не може в 21 век да извършва агресия и да отнема чужди територии, може би и в това светът да спре да купува. Каквото и да му струва това, защото моралното начало и принципите за ненарушимост на границите, така наречения заключителен акт от Хелзинки, съвременният дух на международни отношения. Бого, не струва ли повече от това да се купуват суровини? Само в Русия ли има такива суровини? Очудващото е, че това го казва човек, който е бил в дясното правителство на България, в кабинета на Бойко Борисов, и при това не който иде, а Симеон Дянков. Това са встъпителни, по-скоро маркиращи бележки. Иначе тази вечер ще говорим по тема как да се възстанови доверието в Европа. Мой гост е отново независим кандидат за евродепутат. Това е Румяна Угърчинска, писател и разследващ журналист. Живее традиционно във Франция, само 9 години е живяла в България. През останалото време живее и работи във Франция, където се е утвърдила като един от авторитетните автори, публицисти и обществени полемизатори, участва в най-различни дискусии и се ползва с респекта и уважението на френската аудитория. Разговора с нея започва след секунди. Ще говорим не само за нейната визия за Европа и за мотивите и да се кандидатира в тази кампания, но и може би за някои от книгите, и тъй като някои много интересни тези, които тя развива, са ми станали интересни още когато съм се запознавал с тях. Можете да ни задавате въпроси и да поставяте мнения, както обикновено. Или обратно, да поставяте въпроси и да изразявате мнение. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Нека да започнем с една ваша оценка по фактическото събитие на деня, решението на Централната избирателна комисия за Алекс Алексиев. Формално ваш конкурент, но в по-широк смисъл на думата също човек с своите възгледи и патриотични мотиви да участва в тази кампания. За мен това административно елиминиране, и то в момент, в който вече започва де-факто кампанията, е доказателство за това, че в избирателната система в България съществува предварителен подбор преди да има избор от страна на гласоподавателите. Понятието уседналост е отживелица от тоталитарно време. Днес в глобалния свят и особено в Европейския съюз понятието уседналост не може да съществува като критерий, и то още по-малко изборен критерий. Освен това, то накърнява и правата на европейския гражданин, които са вписани в Лисабонския договор, договор, който държавата България е подписала. Поради което смятам, че би било по-добре, по-демократично борбата да бъде равна за всички и идеите да спечелят, дебата да спечели. Това като призив звучи не просто аргументирано, но дори в някаква степен красиво. Звучи фейрплей. В същото време не отделни личности могат да решат този казус. Това трябва да стане в съда. Така или иначе, случаят ще се превърне в своеобразен вторично създаден полюс и вторична платформа за говорене. И може би тук идва по-интересното.
тезите, които би развивал човек, тръгващ от позициите на гледна точка на Съединените щати в най-широкия смисъл на думата. Алексиев е гражданин на Съединените щати. В този смисъл той винаги е бил много критичен към всичко това, което му се е струвало небалансираност в отношения. Дори през последните дни говори за това, че сегашното правителство води една не особено принципна, почти неприкрита проруска политика, което може би има в неговата риторика аргументи, но от тук искам да изведа въпрос. Когато стартирахме интеграционния процес и към Европейския съюз и към НАТО, много се говореше за едно понятие евроатлантизъм, евроатлантически ценности. Не просто европейски, а евроатлантически. Каква е днес съдбата на понятието евроатлантизъм? Има ли то смисъл и стойност? Не, смятам, че то няма смисъл и стойност. След развитията и събитията в арабския свят и след последиците от това, видяхте, че след арабската пролет настана арабска зима, с начина, по който мюсюлманските братя превзеха тези държави. Така че самата идея и понятието, което тогава означаваше, наистина съдържаше ценности, днес не съдържа същите ценности и светът е по-разделен от никога. Но този цивилизационен избор, за който винаги се говори тук, много странно е отсъстващ, бих казала, във въпросите и полемиките, които ми се е случвало да слушам в другите страни на Европейския съюз. Нека да си зададем и този въпрос. Защо е наложително ние да направим този цивилизационен избор, който ще ни накара да бъдем още веднъж страна към една или друга империя? България не малко е губила, когато е заставала на едната или на другата страна и е време, смятам, да има една българска позиция. Цивилизационният избор, защото точно това понятие се използваше, никога не е бил ориентиран към избор на една от две или повече велики сили. Винаги се е говореше се, че този избор е свързан с интеграцията в Европейския съюз и в Североатлантическия договор. Дори израза на бившия президент Стоянов гласеше: трябва да покажем, че нашият избор е цивилизационен избор, а не конюнктура. Сега какво се оказва? Конюнктура ли е било? Да, конюнктура, но нека разграничим Евроатлантически съюз, което има други цели, евроатлантически ценности и Европейски съюз. И Европейски съюз. Би трябвало по-скоро ние да застанем на нашите европейски позиции и на начина, по който България се вписва в тези европейски позиции. Какво е България в Европейския съюз? А какво е? Какво допринася тя и какво Европейският съюз допринася за България? Наистина съм шокирана от евроразочарованието на българите след няколко години европрисъствие, евроинтеграция, европреговори, но никога не си задаваме въпроса защо съществува този евроскептицизъм и това разочарование. Правилата, които Европа решава и към които ние би трябвало да се присъединяваме, някак си не се прилагат така, както би трябвало да се прилагат. Ето, говорим за енергийната сфера. Европа наложи демонополизация на енергийния сектор. Как това съществува в България? Никак. Така. България е разделена на територии между енергийните компании. Вие говорите за завръщане на доверие в Европа. Това доверие ние ще го създадем, спазвайки правилата и изисквайки съответно от Европейския съюз да чуе и една специфика, защото правила, които се правят в Брюксел и закони, които се измислят и които могат да бъдат много правилни принципи,
не могат да се прилагат по същия начин във Франция, Германия и в България. Тоест не може да бъде универсално изведено като принцип. Липсва правилника за приложение. Да, това е много съществен момент. Мисля, че вече имаме зрител. Нека да го чуем, ако ни чака все още. Добър вечер. Добър вечер, аз ли съм? Да, вие сте. Благодаря много. Значи, днеска господин Алексиев имаше интервю по 12 Кюстри, мисля, че беше, слушах го по радиото. И той зададе въпроса, нали, става въпрос, че вие, примерно, господин Коритаров, показвате се, че сте симпатизант на ГЕРБ. Аз мога да се кажа, че бях по средата, примерно, да го кажем, почти да ги ми симпатизирам. Но той зададе въпроса, колко, долу-горе ще го перифразирам, колко може да бъде едно правителството на ГЕРБ, да го кажем русофилско или не русофилско, или дясно или ляво, ако наложи мораториум върху добива на шистов газ, както сега се оказва, Европа ще има радикална промяна на посоката на добив на шистов газ. Разбрахме ви. Благодаря ви. Още един зрител. Ако може да отговори. Да, ще отговори госпожа Огърчинска. Слушаме ви и вас. Добър вечер. Да. Имам един такъв въпрос. България няма абсолютно никакъв авторитет не само в Европейския съюз, но и в света. И има ли връзка това с тоталната корумпираност на нашите политици от най-ниско до най-високо ниво? Добре, благодаря ви. Имате ли позиция по въпроса за добива на шистов газ? Да, имам. Каква е тя? Смятам, че докато това фракинга представлява опасност за околната среда и за здравето на обитателите на съответна територия, би трябвало да се изчакат, докато се намери технология, която гарантира тази безопасност. А доколкото се говори за енергийна независимост, България има доста големи надежди за залежи в Черноморския шелф за природен газ и това би могло да бъде едно доста успешно разрешение на въпроса, тъй като надеждите там са огромни. Не случайно най-големите фирми на Европа, като Тотал, ОБН, Репсол, са участници в тези проучвания. Надеждите са за няколко десетки милиарда за газовото находище в Черноморието. И това може да стане много по-бързо, отколкото проучване и евентуално използване на шистов газ с всичките рискове, които има за околната среда. Темата се повдигна, защото Румъния, наша съседка, вече прави проучвания. Мисля, че в Централна Европа също процесът тръгна. Така че може би не е еднозначно твърдението, че представлява опасност. Ако за Румъния не представлява опасност, защо да представлява за нас? Докато няма абсолютно убеждение, сигурност в това, че няма никаква опасност, смятам, че отговорността на управляващите е да гарантират тази безопасност. Добре, авторитета на България обвързан ли е с нивото на корупция? Ако приемем тезата на втория ни зрител, че нямаме никакъв авторитет заради високите нива на корупция. Да, ще отговоря на този въпрос, но все пак в въпроса на първия зрител ставаше дума за русофилство или не русофилство. Все пак бих искала да припомня, че става дума за европейска кампания и европейски избори. И да се свежда кампанията и аргументите в това трябва ли да бъдем русофили или не, отвлича вниманието и ни кара да се занимаваме с въпроси, които са неналожащите въпроси за България, т.е. как да имаме ние място в Европа и как да печелим от една позиция и независимост. Аз не знам. Това ни води и до позицията на България и това, което се говори за България. Няма да ви крия, че когато става дума за България във Франция и в другите западни държави, винаги се споменава, че това е най-корумпираната държава в Европейския съюз, че това е най-бедната държава в Европейския съюз, че това е държавата, която е подложена на най-големия натиск на организираната престъпност и така нататък. От тази гледна точка има много важни теми, които трябва да бъдат представени и
българската публика да бъде запозната с тях. Например, защо сред множеството постоянни комисии, които заседават в Брюксел, които се занимават с защита на потребителя, с универсални зареждачки, с сорта на семената на доматите, с туризъм, транспорт и ред други много важни неща за всекидневието на европейските граждани. Защо няма постоянна комисия за борба с корупцията, организираната престъпност и прането на пари? И може би не се знае това, но такава комисия бе създадена за първи път в историята на Европейския съюз 2012 година. Но тя бе временна комисия, която заседава едва 18 месеца и никой не знае днес дали ще има отново такава комисия. Такава комисия би трябвало да бъде не само постоянна, тя би трябвало да има специални правомощия и да действа в синхрон с останалите комисии, като например Комисията за контрол на бюджета. Това, което казахте за липсата на правилник за прилагане на определен норматив, кореспондира и с идеята за такава постоянна комисия. И тук един въпрос идва, между другото, защо по време на комисарството на Меглена Кунева, първия български еврокомисар, който се занимаваше точно с проблемите на потребителите, не е бил повдигнат такъв въпрос и не е била създадена такава комисия. Задайте въпроса. Това е много интересен въпрос, наистина. Но аз се изкушавам да изразя едно очудване. Никой не е казал на глас, говоря политически фактор или кандидат за изборна длъжност, колко анахронично е понятието русофили, респективно русофоби, понятие от 18-19 век. Защо днес продължаваме да говорим с това понятие, а не говорим с понятия демократи, недемократи? Нали? Защото русофил или какъвто и да е национален фил е абсолютно противоестествено на принципите на Европейския съюз. Абсолютно сте прав. И много се радвам, че може да говорим за демократични принципи, тъй като преди да си зададем въпроса дали сме русофили, русофоби или американофили и така нататък. Така, можем ли да си зададем въпроса, ние обичаме ли демокрацията, спазваме ли я и какво сме направили, за да бъде тя действаща в България? И още нещо, знаем ли какво е демокрация? Знаем ли въобще какво е демокрация? Вижте, трудно може да се говори за демокрация, когато не съществува система, която да позволява да има действаща опозиция, власт и противовласт. Когато се създава една система, която е репродукция на еднопартийната система чрез настоящата парламентарна система в България, много трудно може да се създаде възможност за тази необходима противовласт, която е необходима на демократичния дебат. За да има демократичен дебат, трябва да има различни позиции, аргументирани. Трябва да има някой, който да упражнява контрол или да противодейства. Това в настоящата система, за съжаление, отсъства. И поради това в законите и специално изборния кодекс, който е основен за една демокрация, виждаме изкривяванията, които констатират всички. Да. Дали е уседналост, дали е начин на броене на бюлетини, дали е равнопоставеност, дали е плащане, за да може суверена да чуе аргументите на кандидатите, които се представят пред избирателите и искат тяхното доверие. Критерия е кой е по-богат. Да, това се превърна в скрития решаващ арбитър. От тази гледна точка, какво ви мотивира да се кандидатирате за тези европейски избори? Всички тези въпроси, които в момента обсъждаме, както и абсолютната необходимост за мен да се действа конкретно, за да се постигне тази необходима равнопоставеност на българите и на България в Европейския съюз. Какво е липсващото звено между българите като граждани на Европейския съюз, фактическото състояние на интеграция на България като пълноправен член на Европейския съюз и тази липса на
равнопоставеност на българите като отношение спрямо другите граждани. Например, французите преди 9 години с граждански вод отхвърлиха проект за Европейска конституция. И това го направиха осъзнато. И, разбира се, получиха и последиците от това, и политически, и граждански, но знаеха какво имат предвид. Българите чакат какво да им се каже. Нямат този граждански суверен все още. Защо? Какво липсва? Това е великолепен пример, който давате с този референдум. Това беше един момент на дейна демокрация и демократичен дебат във Франция, тъй като за и против имаше аргументи. Защо? Защото бе положено усилие от страна и на държавата, и на институциите, и на медиите, както и на гражданските сдружения, асоциации и така нататък. Интернет беше активен. Да, да достигне възможно най-подробна информация, разяснена до най-малката подробност и точка до всеки един гражданин. И ето, това е една от основните липси, бих казала, в действащата демокрация и в нашата равнопоставеност. Тук в България. Ние запознати ли сме в детайли с това какво може Европейския съюз, какво може един европейски депутат, какво може да направи всеки един гражданин, за да изиска от Европейския съюз да се разгледа някакъв въпрос, да се предложи закон. Ето, например, съществува така наречената европейска инициатива. Гражданите могат да съберат подписка и да предложат в Европейския парламент закон. 1 милион гласа. Да, някои го ползват. Има възможност за задаване директно на въпроси, онлайн, които винаги имат отговор. Има възможност за така наречените пледуари, които могат да направят гражданските сдружения. Има ред възможности. Тази информираност липсва. Защо липсва тази информираност? Защо липсва това познание? Защо липсва? Явно има някакъв проблем с медийната система и с начина, по който въобще се гледа на това какво е информация и как би трябвало тези, които са се нагърбили с безкрайно отговорната задача да информират гражданина, как те го правят, с какви правила, кой управлява тези средства за информация и как те са регулирани. От тази гледна точка, примерите, които давате, ето необходимостта от правилник за приложение на определени европейски нормативи, необходимостта от постоянна комисия в случая с проблеми за потребителите. За корупцията и организираната за борбата срещу корупцията и организираната престъпност. Това са особени признаци. Те отвеждат към въпроса, в крайна сметка, към каква визия се стремим и очакваме като облик да бъде Европейския съюз. Дали той в един момент наистина ще се превърне в федерално подобна държавотворна конструкция? Може би, но... И това ли ще бъде, това ли е една от целите? Може би, но още веднъж. Това зависи от вота на гражданите и от техните представители. Вота, ето вие, например, каква визия имате? За какво, ако трябва да гласуват по този критерий, за какъв Европейски съюз би работила Румяна Угърчинска? Какво ще им кажете? Смятам, че Европейския съюз в настоящия си облик е нещо много успешно. Федерална Европа може би била необходима, ако се задълбочи кризата, да кажем, но в момента Европейския съюз още не е стигнал до края на своите възможности. В този му вид. В този му вид и на това, което може той да направи като действаща инстанция, обединяваща тези държави и предлагаща регламентите, които са необходими за всички тези държави. Гражданския контрол е възможен, но гражданите не са си го присвоили. Но този вид на Европейския съюз сега, като че ли
дава и мултиплицира определени дефекти. Например, оказва се, че принципа за обща политика в сферата на външните отношения и на сигурността при криза като руско-украинската и отношението на Брюксел към нея не може да задейства в такъв пълноценен вид. И редица други проблемни области, където националните интереси на страните членки започват да се различават. Тогава? Затова казвам, че още сме в началото на начина, по който ние можем да си помогнем. И зависи от всяка една страна членка и от представителите в Европейския съюз, как ще се стигне. Ето, например, енергията, защото става дума за това всеки път. Сега има различни позиции в този конфликт. Защо? Защото не всички европейски държави са зависими по същия начин от доставките на газ. И не всички имат същата енергийна схема, същите енергийни стратегии. Някои държави, като Франция, например, са предвидили да имат доста разнообразна енергийна кошница и те могат да се противопоставят, други не. Задължението на Европейския съюз е преди всичко да организира тази енергийна солидарност в Европейския съюз и диверсификация чрез разговори в Европейския съюз, а не чрез противопоставяне дали сме за или против тези или онези. Все пак бих искала да подчертая, че съществува известно лицемерие от една част от страните на Европейския съюз, специално в енергийната сфера. Да, в момента се предлага да бъде спрян Южен поток като санкция спрямо Русия. Добре. Но защо Франция, Германия, Италия не предложат сами на себе си да прекратят дългосрочните договори за доставка на руска газ? Защо големите френски и немски предприятия не се откажат от участие в печелившите проекти, в които те са взели участие и взимат участие, като например Северен поток, където германците държат близо 49% и например разработването на газовото находище в Штокман, където например Тотал е участник. Защо не приложат на себе си тези санкции? Има огромна доза лицемерие. Това лицемерие ние ще го преборим чрез също аргументи и наша активна позиция по тези въпроси. Герхард Шрьодер, бивш германски премиер, след края на мандата си отиде на работа в Газпром. Просто не ми се мисли къде ще отиде на работа госпожа Меркел. Не дай си Боже, ако някой ден падне от власт. Давам това като пример, макар и с ирония, разбира се, за да покажа, че сенчестата зона на отношения и обвързаности е много по-голяма. Така че вие сте права, трябва да има дебат, при това публичен, осветен от всевъзможни прожектори на обществено мнение, за да може да се формулират ясни позиции. За това става дума. Абсолютно за това става дума. Някак си много набързо се преминава върху аргументите, без да се поставят тези основни въпроси, където всеки има право да изрази своите аргументи и да попита защо. Хайде да попитаме защо. Ще попитаме след рекламите. Вие сте с предаването Свободна зона. Продължаваме разговора с Румяна Угърчинска, кандидат за европейски депутат, независим кандидат. Първият човек, който в българското пространство, може би да кажем от както минаха последните парламентарни избори на 12 май 2013 годината до днес, първият човек, който вместо доминиращия скандален въпрос, който се задава в България и който гласи кой, Румяна Угърчинска поставя въпроса защо. И по това се различавате страховито от общия коловоз на обществения интерес.
Да, може би защото съм журналист и съм свикнала да задавам този вид въпроси. Но ставаше дума защо не се разглеждат въпросите в този облик, в който ние току-що ги дискутирахме. И защо? Защото повечето пъти тези въпроси, които са и геополитически, и международни, и енергийни, служат по-скоро като маша за политически натиск, политически интереси, а не в услуга на това какво би било националният интерес в тази конфигурация, в която ние сме днес. С други думи, маша в ръцете на крупни, скрити икономически или други интереси, а не в интерес на общественото мнение. За това става дума. Но това е и смисъла наистина за моята кандидатура като независим кандидат. Да, обаче... Защото смятам, че наистина независими представители имат възможността и свободата да зададат точно тези въпроси, да ги поставят на дневен ред, въпроси, които няма да бъдат в схемата на партийните конфликти. Обаче, един много важен аргумент или контраргумент. Утвърди се представата, когато се каже Европейски съюз, почти синонимно да се говори за евробюрокрация, евроадминистрация. Образа на Европейския съюз е някакъв вид огледален образ на представата за европейско чиновничество. Сгъстена маса от хора, които движат като бурмички различни неща. Как в тази или през тази сгъстена маса да се чуе глас на независим евродепутат? Така е. Евробюрокрацията съществува и това е една от основните критики, които дори и френският избирател отправя към Европейския съюз и към Брюксел. Но да не... все пак да не бъркаме понятията. Бюрокрацията е едно, чиновниците са едно, тези, които са представители, тези, които са евродепутати е друго. Те са избраните и пратени там от техните избиратели. Сега, дали сте по-силен, защото сте в една голяма политическа формация или защото сте независим, това наистина не е определящо в Европейския съюз, защото всеки един от тези, които са евродепутати, има възможност не само да задава въпроси, да предлага, да лобира, да се среща, да аргументира. Важното е дали ще успеете вие с тези идеи и аргументи да стигнете до въпроса, който касае най-много евродепутати. Какви аргументи, какви ще обмените? Как ще стигнете до този консенсус, който ще бъде от полза както на тези граждани, които вие представите, така и на гражданите, които представят другите депутати? По различни проблеми. По различни проблеми. Кой е основният проблем обаче, който ви вълнува и заради който най-вече се кандидатирате? Казах ви още, ще го повторя, равнопоставеност. И в това влизат няколко неща, като има едно нещо, което ми се струва, това не е главната причина, но една от които смятам за крайно неправилна и недостойна. Ще ви дам един пример за една директива, която се нарича Директивата на услугите. Тя беше много коментирана във Франция, защото се появи в 2005-2006 година като директивата Болкенштейн, която предвиждаше да може френско предприятие да наеме работник или работещ или служител от другата част на Европа, но да му заплати заплата и вноски, които да бъдат равни на тези, които би получавал в националната държава. Да. Това предложение дълго бе обсъждано, бе преобразявано, бе променяно, сменя си имената. В момента се нарича Директивата за услугите. Някои от услугите са изключени, но да вземем пример с строителните предприятия. Френско предприятие може да сключи договор с българско предприятие като подизпълнител за строеж.
Да. Това предприятие какво прави? Предоставя работна ръка. Тоест ние изнасяме хора. Те са платени на възможно най-ниските заплати във Франция, но все пак минималните регламентирани заплати. Не може да се падне под това ниво законно, но плащат вноските на нивото на страната, от която идва съответния работник. Да. Какво означава това? Че предприятието, което се ползва от тези услуги, упражнява социален дъмпинг, други френски предприятия строителни фалират в момента, от това губят френските предприятия, от това губи и България, тъй като тези ниски вноски, които се плащат, не спомагат да има достатъчно средства, за да може здравеопазване, пенсии и други услуги, които се плащат от вноските на работодателя, да вдигнат нивото на социалните придобивки в България. Да. Ето как едно правило е направено така, че поставя неравнопостойно едните и другите. И другия подход също би създал немалко проблеми, но нека да чуем зрители. Добър вечер. Ало, добър вечер. Слушаме ви. Да. Искам да задам въпрос на госпожа Грачинска. България наложи вето на Македония за начало на преговорите и досегашните български евродепутати гласуваха заедно с Гърция, дори някой път вместо Гърция против Македония. Каква е нейната позиция по въпроса и какви позиции ще защитава в Европейския парламент, ако бъде избрана, и да знам за кой да гласувам и аз. Добре, благодаря ви. Още един зрител. Слушаме ви. Ало, добър вечер. Заповядайте. То в хода на разговора просто ви възбуждат и допълнителни въпроси. Сега споменахте Герхард Шрьодер, Северен поток, Тотал и т.н. Въпросът ми е такъв. Тези опорни точки директно от Кремъл ли са спуснати или от ФСБ? И другото ми е твърдение по-скоро от тая трънка, която е седнала срещу вас, заек няма да излезе и една молитва ще кажа: Боже, пази Европа от такива кандидат представители, добре, защото наистина Европа си отива. Благодаря много. Така. Първият зрител, България наложи вето на... Значи не сте прав, защото при последното обсъждане България се въздържа, което беше повод за известни комплименти от страна на Македония към България, но така или иначе, какво мислите по въпроса? Смятам, че всички държави, които са на европейска територия, би трябвало да са част от Европейския съюз. Рано или късно. Тогава допълнителен въпрос. Имате ли позиция по спора за името между Гърция и Македония? И в този ред на мисли, какво мислите за българската позиция по този спор? Смятам, че този спор е още веднъж една историческа даденост и е отживелица. Да оставим Македония да реши този спор сама и тя да реши как трябва да бъде името на тази държава. Не може да бъдем ние решаващите, защото това е един вид налагане на... как да ви кажа? Почти колониално ми звучи. Да. Кандидатирате се като независим кандидат за евродепутат. Имате ли идея, ако попаднете в Европейския парламент, да се присъедините към определена фракция или не? Това е много хубав въпрос, тъй като всеки един депутат, знаете, че има възможността и няма как трябва да се присъедини към една фракция. Трябва ли? Или остава тотално независим, което означава, че не може да въздейства по същия начин в Европарламента, или се присъединява. И вие? Този въпрос дълго време съм си го задавала и смятам, че би трябвало да запазя своята независимост, освен ако в новата конфигурация и новите изразени позиции на различните групи
Няма група, която да се приближава към тези основни идеи, за които аз искам да се боря. Предварително, имате ли усещане коя група се доближава? Защото казвате аз съм нещо... разговаряла с немалко депутати, евродепутати французи по тези основни въпроси, за които споменахме току-що. Тъй като аз живея в Париж, напомням го, винаги съм получавала заплата в Париж и това може да бъде проверено. Но в смисъл не съм платена от други сили. Разговаряла съм... Ако ви плаща КГБ, няма да е легитимно? Няма, в никакъв случай. Но разговаряла съм с доста представители. Една от най-интересните позиции, може би, е тази на центристите във Франция, които много Говорим за европейска фракция, обаче. Центристите във Франция, които са в групата на АЛДЕ. На либералите и демократите, да. Казахте, и то по повод тази директива на услугите. Това е много интересно. Обаче аз от това искам да изведа друг въпрос. По едно стечение на обстоятелствата, Достена Лаверн, която е в листата на БСП, също живее и работи във Франция, само че в Страсбург, беше мой гост и каза, просто изговори предложение на левицата за единна минимална европейска работна заплата и за премахване на пакта за финансова стабилност. От това обаче, което ми казвате, че има такава директива на услугите, можем нетрудно да стигнем до извода, че единна минимална европейска заплата е невъзможна. Тя за момента е невъзможна. Тогава Мартин Шулц какво говори? Тя за момента е невъзможна. Не е възможно да приложите единна европейска заплата в един съюз, където от една страна имате държави, които произвеждат самолети, от друга страна държави, които произвеждат зехтин. Нали? Икономическата неравнопоставеност е факт. Така че не може днес да се наложи такава минимална и уеднаквена заплата. Но, работейки върху различията, които са вписани в тази директива и налагайки постепенно, започвайки от вноските, постепенно изравняване, може да се стигне до едно не еднакво заплащане, но поне заличаване на тези разлики, които са пагубни за всички. От тази гледна точка не може да бъде премахнат и пакта за финансова стабилност в момента, може би. Не, в момента не може да бъде премахнат, въпреки че може да бъде преразгледан, може да бъде направен по друг начин. Има хиляди варианти, но пакт за стабилност е необходим. Финансова. За финансова стабилност, да. Това просто още веднъж откроява огромния обем популизъм и безотговорност, излъчван от страна на леви позиции, за съжаление на много високо ниво, тъй като Достена Лаверн каза, че цитира Мартин Шулц с тези идеи, при това 450 евро твърдо навсякъде е минимална работна заплата. И когато я попитах, ако това стане в България сега, колко трябва да получава един заместник-министър, отговорът беше: аз не съм икономист и не мога да кажа. В смисъл, явно трябва да има политическото говорене, трябва да бъде обосновано на експертиза, за да не звучи като хвърляне на... Не може изведнъж да създадете минимална работна заплата в една държава и да я наложите, без да предвидите цялата схема и гама и пропорция, която тръгва от минималната заплата. Тя е базата, на която се градят другите заплащания. Схемата. Не може само минималната заплата да се реши и да не се реши всичко останало. Всичко останало е свързано с икономически механизъм. Свързано е също и с начина, по който предприятията работят в България. Начина, по който се усвояват и еврофондовете. Не засегнахме този въпрос. Нали? Аз ще го засегнем, обаче преди това, за да бъде близко до спомена от разговора у зрителите ни, понеже казахте, че АЛДЕ или либералната група в Европарламента е близка до
покрай центристите във Франция, близка до някои ваши принципи. Един човек, и той се нарича Делян Пеевски, има всички шансове да попадне в либералната група. Как ще се чувствате до него? Зле. Защо? Той какъв пример е? Той е пример за начина, по който България не желае да чуе това, което се казва в Европа и да приложи това, което се препоръчва от Европа. Знаете, че неговото име бе споменато в последния доклад. И то не в особено приятна окраска. И ако ние като демократична държава, правова държава, европейска държава, не държим сметка за тези забележки, следващата стъпка би трябвало да бъде в целия Европейски съюз да се налагат много по-строги мерки, когато някой не спазва правилата. Сега, преди еврофондовете, има нещо, което ми е много, наистина ми е интересно, но да го анализираме. Става дума за вашата книга "Истината за атентата срещу Ян Павел II". Вие развивате и доказвате като теза, че България е несъпричастна и че едва ли не това е измислено от ЦРУ. Имате и аргументи и доказателства. Сега, аз съм журналист, аз не развивам тези, когато пиша моите книги. Аз събирам факти, доказателства, интервюта на естествено хора, които са засегнати от тези събития. Съпоставям всичко това, написвам го в вид, който да бъде разбираем за читателя. Оттам нататък читателя сам си съставя своето мнение на базата на тези аргументи, факти, свидетели. Оттам нататък вие, ако сте стигнал до това заключение, това означава, че тези факти, аргументи и свидетели са ви довели до това заключение. Това не е моя теза. Обаче, 2005 година тогава главен секретар на МВР беше Бойко Борисов. И аз имаше пак едно говорене около Ян Павел II. Обадих му се, работех в Радио Нова Европа, наследника на Свободна Европа. И се оказа следното нещо. 8 месеца преди атентата, Али Акча в продължение на 37 дни е бил в България. И е живял в японския хотел. Проучвали ли сте документи, свързани с този период на Акча? Да, и то много документи. И какво е правил 37 дни Акча в България? Акча престоява 37 дни в България в очакване на новия си паспорт, фалшив паспорт, който е трябвало да пристигне от Турция и който му е донесен на границата, на турската граница от Абдула Чатла, който по-късно се разбира, че е бил човек, работещ за МИТ, за турските специални служби. Този паспорт, с който той влиза на българска територия, не е бил достатъчно сигурен според неговите другари, за да му позволи... Да, индийския паспорт, за да му позволи да продължи пътя си към Европа. Но ако той е пребивавал 37 дни на територията на България, той преди това пребивава, например, 2 месеца на територията на Иран. Добре, говорим той пребивава на територията на други европейски държави много повече, отколкото България. Това, което той е правил тук, е точно това. Чакал си е паспорт. Да. Има ли логично обяснение как българските служби по това време, които бяха невероятно разклонени, не са разбрали кой е тук? За това или може би са знаели службите, но това, което аз ги питах немалко и всички документи, до които можах да се добера, съм търсила в най-малкия детайл дали е имало контакти с него, документирани, и мога да ви кажа, че аз съм виждала документи, които в момента дори не са в официалните декласифицирани архиви. Те сочат контакти на Акча, но постфактум, които са констатирани не по време на неговото пребиваване, с групи сиви вълци и турски да кажем контрабандисти. На територията на България. На територията на България, които са били финансисти на турската мафия
и на сивите вълци. Абсурд да не бъде засечен такъв контакт. Но той е засечен не под истинското си име. Това е ясно. Независимо. В смисъл засечен. Знаело се, че е тук, но че има нищо такъв повече. човек. Да. И се е знаело, че се среща. Постфактум го откриват. А когато почва скандала. Да. И то бих казала по нареждане на Москва, тъй като много бързо след атентата пристига една нота от КГБ, нареждайки на българските служби да разчистят и да си намерят нещата, защото не са си свършили добре работата и не са разбрали, че този човек е бил на тяхна територия. Имам една голяма въпросителна и съмнение, но сега в смисъл дали са разбрали или не са. Ако някой открие доказателство, това ще бъде първата, която ще бъде задоволена от това, защото съм търсила немалко. Добре, това е за съжаление края на предаването. Колкото до еврофондовете, с една дума, можете ли да кажете, има ли голям проблем там, който трябва да бъде коригиран? Да, трябва да бъде под абсолютно наблюдение и да има отчет за начина, по който се разпределят, но отчет на всеки един, който ползва, за да се отчете с начина, по който ги е изразходвал. И това да бъде публична информация, достъпна до всички. ОЛАФ не е ли достатъчно сериозна институция? Не е достатъчно. Смятам, че гражданите с достъп до пълната информация биха били достатъчно добър страж на този вид еврофондове и начина, по който се използват. Да. Добре, благодаря на Румяна Угърчинска за нейното участие в Свободна зона. След няколко минути останете с новините на TV+, и с девиза ни "Пещерата прави свободата".